Проект „Ученически практики“ се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Това е първата сграда, построена в България за театрални нужди. Това е бастионът, който е построен през 10-11 век. Днес приготвяме коктейл. Нещо по-съвременно и модерно, по-гурме кухните. Тънкостите на занаята, казват, не се учат. Приготвям скариди, планирани с белтък и с кокос върху канапе от водорасли. Крадат се от професионалистите. Тези неща изцяло, те сами са се постарали, сами си ги направили, аз само ги наблюдавам и ги съветвам от време на време. Декорирам с черен хайвер и сусан. Аз им показвам как се ходи, но се надявам те да се научат да летят. Наистина се опитваме да им дадем крила. Това е и целта на проект „Ученически практики“, в които младежи от професионалните гимназии и хора от кариерата работят рамо до рамо в истински условия. Това е един шанс, това е голям късмет, който имаме ние. Се развиваме в такава среда. Най-ценното, което съм научила е да експериментирам, да опитвам нови неща. Докато учат в крачка, младежите откриват. Това ми е мечтата, един ден да имам собствен ресторант. Понякога е много важна първата стъпка по пътя към голямата кариера. Сместа да не е много гъста, да не е много рядка. В 10-ти клас направих първата си палачинка по време на практика. Но откриеш ли призванието си, няма връщане назад. И аз мисля да продължа пак с нещо в сферата на туризма. И по-точно да готвя. Реалността често подхвърля предизвикателства. Туристите понякога ги поставят в трудни положения. Но въпреки трудностите, те трябва да могат да предлагат екскурзии, маршрути, да продават интересните места на България, като това го правят, разбира се, с усмивка. Професионализмът изисква да овладееш ситуацията. Видин е малък град, който е разположен по поречието на река Дунав. Важно е ние, които учим екскурзоводство в училище, да приложим нашите знания, които учиме по теория, на практика, за да съвършенстваме езика, начина по който да контактуваме с хората и за да може да дадем 100% от себе си. А някой ден ще видиш себе си такъв, какъвто си мечтал. За Бал Вида се носят много легенди. Една от най-разпространените, това е за трите сестри Вида, Кула и Гъмза. На самата практика научи, че с туристите трябва да се отнасяме като към наши приятели. Дори в очите на другите, тези практики формират в децата качества като дисциплина, като отговорност и отношение към професията. проект „Ученически практики“ се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз.